И здравейте, потребители на YouTube, аз съм на ProGamer.bg, тук сме след на ProGamer.bg Стефан или Умнори и SkyDown, който хоства Facebook страницата и фенскайпа. Днес сме се събрали За да подпишем в нашия сървър към... Лъжи! Взел е това от The Pact, за което моля ви да се обидите. Не, смисъл, то не е взето от пакта, после ни хълна и на нас. Ние сме го направили сървъра, но за сървъра, нали, ще почнем, той се казва YouTube Craft, така сме измислили. За да знаем, че този сервер е за да снимаме, Да, не се елате обърква. тук да го... Нали, да се знае, че вече е YouTube Craft е на този камък. Не на камък. Елате тук. Чакай! Супер! Сега да коледичи. Не, елате горе. Доле. Айде, ладе. Какво искаш да? Не ти. Ето го и Онри. Аз съм тук. Добре, елате тук. И така, подписваме, че сървъра ще има кандидатури. Малко съм Няма да има кандидатура. Ще има Няма да има кандидатура. във Facebook страницата, пратете го на лично съобщение и ще имате такова. Ще видим дали ако не ви одобрим, не се сърдете. И ако има кандидатури, защото сървъра е мой и казвам, че няма да има кандидатури. Мисля, че всички ни сейвнах. Я, елате. Няма телепортирайте. Какво правиш, бе? Аз се килнах, чакай малко. Тъпо. Стига с командите. Да бе, само се пълно да изсейвнат нам нещата. Извинявам се хора, но това би трябвало Как ти правиш така да ти се сетват? Ами не знам, още не съм се опитал да го сетна, опитвам се. Но за какво се Какво е да събираме дърво и да започваме оцеляване? Да, хора, двойно оцеляване в геймплей БГ си остава. Телепортирайте ме. То вече стана повече от двойно оцеляване. Да? Телепортирайте ме. Така, само да си сетна тук спаунпойнта. Това ще е нещо като да пакт, обаче На малко по-различно. сетва от спаун. Така, сетна си тук спаунпойнта. Сет... Стига си спавил, бе! Ма прими, телепортирай ме. Стига си спавил! Добре, сега ще телепортирам, изчакай нещо право. Ако не знаеш. Сега ще сетна на целия world. Сет world спаун. Той не може да ме... Кило. Защо лепна? Защото... Сега би трябвало тук да се спаун. Ето. Къде сте ни? Бирайте дърво, колко дърво имате. Дайте да се таковаме, аз почвам да оцелявам. Ма тук хората знаете, че всеки нали сам си оцелява. Пак като да пакта бази, сега всеки си събира дърво, всеки си оцелява Обаче сам. другия да прогеймър БГ не знам дали ще снима. Да. Аз ще си правя интро. Ако не снима, ако не снима, ти ще бъдеш баунат. Изискването ни, ако имате YouTube канал, да снимате по една седмица, нали, смисъл да снимате на вътре един път в седмицата в сървъра и тогава може да си останете колкото искате. Всяка седмица по един клип в сървъра. И той също ще прави, иначе ще бъде бамнат, няма да може да играе в сървъра. Така всеки сега се събира сам дърво и си оцелява. И се опитва да оцелее през вечерта. Поне си... Без PvP, бе! Ама той само се бута при мен. Ами взима дървото, аз се чупа тук дърво и той идва и се бута да ми го взима. Аз се скрия от вас между другото. Всеки бяга на различни страни. Окей, аз тук си... И да прогеймър БГ другия ще наричам. Най-добре започни сега да снимаш, защото като се развиеш после е интересно. Да.
добре започни. Няма да даваме IP на сървъра, трябва ви кандидатура, паща го на лично съобщение. Ако се съгласа да правим кандидатура. Да, значи написвате там, нали, каквото искате във Facebook страницата. Трябва да ли пратите клип? Не клип, а снимка или клип, ако Не, чакай. направо клип, не, направо клип, да. Защото може... Слушай, Благо. Правите клип и слагате В смисъл, правите клип и изискването ни е... Слагате линк към клипа в коментарите. Ако нямате YouTube страница, просто направете клипа. Ако нямате такова, снимайте го, нямаме нищо против, платете снимка. Ако нямате камера, платете снимка. Така ще се разберем по-късно. Нали? Само да За кандидатурите ще направим отделен клип. кандидатури ще има, кога да има. То само ходи по мене. Стефане, или няма да ходиш по нас, или ще бъдеш наистина банът от сървъра. Добре. Ти че ходиш по дървите, защото само и събираш дървото. Моите го събра половината дърво. Да, направо. Не половината. Кой само работи телевизора да каже? Стефан, кой друг? Така, Глуши поле. да, поне не говори, пиши просто. Най-накрая. Винаги е така. Бе, телевизора, човек, на ден, да, включен му телевизора, чува се абсолютно лекото. Дори вече не го чувам абсолютно. Сега той се работа тук при мен. Стефане, не се бутай, пак ти казвам при дългите, пиши само и ако се набуташ още един път при дългите, убиваш бамнат от самия сервер. Стига бе! Тук някакъв буклук ме стреля, човек, аз съм на малко и ще умра. Аре, умирай, бе. Съжалявам хора, Но трябва... Това не може. Омага, как се срещаме в момента. Аз имам много кожа, между другото имам 6 кожа за енчант. храна имаш ли? А? Храна имаш ли? Имам само 4 вече. Но сега се опитам да... Моля те, дай ми То с храна. буклукове. Гледай ги те с буклуци тук попадна. А ще има пранкове в сървъра, той ще снима Не с се знаеш. Не се А? знаеш. Стига си казал преди да си сигурен в това, което казвам. Добре, само казвам, че наистина ще има пранкове. Вече няма как да... Аз не обичам много големите постройки. Той не обича, аз обичам, аз мога да... Значи, първоначалните... Ще си направим, как да го кажа, градска мина или нещо, как да го кажа. Град нещо, като град. Леле, да го направим, ще направим обществена мина, където всеки от сървърът ще има възможност 2 пъти в седмицата да... Само забравихме нещо да кажем. Изискването ни е, за да може да джойните в такова, трябва да имате над 10 абоната. Стига си гледа YouTube канала. Само казвам, че на тях им трябва над 10 абоната, за да могат да джойнат. Хора, не се притеснявайте, ще ви приема и с по-малко абона. Може и по-малко, да, и 5. Мен ме устройват и 5. Също, Мен да устройват дори да сте без абонати. да, само се изисква да имате YouTube канал. Без YouTube канал не И става. да ли покажете какво можете да строите и дали сте... Да, постарявате нещо, рандом избирате си вие. И Стефан само спами някакви неща. Нали? Да. Така, нали? Да се разберем нещо. Ако някой прият с кандидатурата, ако правим кандидатури естествено, даде IP-то на някакъв негов приятел, IP-то ще бъде сменено. не, той веднага е баннат.
този, който даде IP-то, ще бъде веднага баннат. Ама бам IP не е обикновен бан, Да. за който могат да те унбаннат, а бам IP, за който никой не може да те унбанне. Например, мога да Всъщност, става... Благо няма да правим кандидатури, айде зарежи. Не, ще правим Не, кандидатура. няма да правим. Аз искам да правим Много кандидатура. искаш, сървъра мой. Какво като е твой, нали? Знаеш, че никой няма да може, ако искаш, може да не влиза. Затова нали, ще правим има кандидатури. Няма да има кандидатури. Да, ще има. Не, Само няма да има. изисква това, което ви казахме, после се Няма да има разбираме. кандидатури. После ще се разбираме след клипа с него. Може и да няма, ще чуете в някой в YouTube, в Facebook страницата, там ще пише дали ще има кандидатури или не. Не, няма. Той мисли, че не, после се разбираме. Окей, ти колко шуркен имаш? Аз имам много. Пред 43. Тук ти бе. Така, кандидатурите няма се разбирам, може и да няма, може и да има. Не, няма да има. Казе чата. Значи, да, има право, Стефан. Напишете в чата, ако искате кандидатури. Да, то е много ясно, че хората ще напишат, че искат. Ето. Ето, вие сте. По-добре да има кандидатури, защото... Ако ли... Добре, Стефан, абсолютно. То даже не може да се говори с теб и дори да се пише. Той нали знаеш, че чува. Много ми пука. Аз тук си направя някъде базата. Ако ли искаме да напишем аз... Значи, Стефан, ти наистина много неграмотно пишеш, човек. Абсолютно неграмотно. Хора, съжалявам, че не пише на български, но клавиатурата ми е... Стига, Да. стига бе! Стига наистина, престани с това. Го киквай деса. Ема, какво сега? Само глупости. Аз имам яден, имам Нямам си. хора, ама... да съм... Кой да съм? Кой ютубър? Все тая, който и да съм. И да говорят глупости в сървъра, много ясно, че и той ще го кикне. И забележи... Да, ще бъде кикнат за глупости, но просто зависи от вас. Ще може да джойнете. Няма да ви даваме скайп, може да ви го дадем. Имаме Вие... фен скайп. Да, имаме фен скайп, по него ще се разбираме, само пак ще покана. Ето имахме първия зрител, който беше пратил покана. Но я приехме. Само вие оставате да таковате. Вие си решавате дали ще има псовни или няма да има псовни. И от сега да кажа, други хора в нашия канал няма да има, само аз и Благо. Да. Защото той ще дойде от никъде, не го знаем колко ще снима и колко не. И третото. Ма то смисъл, то сме само аз и Денис, сме смисъл в канала, аз не снимам, аз хоствам другите неща. Той сме се разбрали, че снима, аз нямам камера, с която да снимам, затова така сме се разбрали. Приложението има предвид, защото... Да, нямам камера, камерата ми е в България, де приложението на този компютър го нямам. Камера наистина си имам. Денис, добре, че ми напомниш, от тях да кажа, че нямам абсолютно никаква камера. Нали каза, че нямаш бе? Сега тук нямам абсолютно никаква камера в Германия, иначе имам в София. Хора, ти... Сървъра не е премиум, забравихме да ви кажем, че сървъра не е Леве премиум. май го каза. Не сме. Леве май го каза в началото. Всеки едно пак ще го повторим, не е премиум. Не забравяйте да натиснете един лайк да ударите и това, нали, е за сега за тия неща и само може да се впуснем в играта. Ще се разбираме после. Сега няма да ги говорим тия неща по време на клипа. Ще говорим абсолютно всички. Ама ли Ще го после... нищо от къщата на другия?
Ще имам право да си вземам неща от къщата на другия, но само ще кажа нещо. Още нещо. Може ли само да кажа? Казвай, който ще. Има още много хора, които ще играят, но просто за сега само те са на линия. Мисля, че 8 часа или 9 вечерта. Затова няма... се 9 без 10 и затова след 10 минути приключва клипът. Да, защото той има други работи. Не ви интересува от вас какви работи имаме, но пак се знае. Клипът със сигурност ще бъде качен. Ама може да не е днеска. Да, може и да е утре, зависи. И утре може да има още един епизод, ако Благо се съгласи. Ако да, аз мога утре, мисля. Ела само се тъпа, за да направим градската... аз па градската... Чакай първо да се развием и тогава ще правим мини и такива работи, човек. Ела да я направим, защото ако на някой трябва камък и такова, трябва да има във все пак. И си копай в такова. Там където е спална, само да си сетна спам пойта на къщата, защото тя ще изгубва. Тя не че съм почнал къща, ама съм такова. Как го правиш? Сет спам пойнт. Спам пойнт, там пише. Сега ще сет спам пойнт, но малко му е така, ще признам, но просто няма материали за нея. Ще правя по-голяма, даже ще е цяла къща, но за сега това се решено. Да, съгва да... не е премиум, пак ще повторя за някои хора, понеже някои хора само пишат в коментарите. И то преди да са изгледали клипът. Да, аз ще направя сигурно лег. Няма да правя. Не, няма нищо друго да правим, само ви казваме, че сървър не е премиум. И който памет, че дали ще пита, ако не сте изгледали клипа, ваша си е работа, няма да ви отговарям в коментари. Не сте гледали клипа, да си го гледате. Да, точно го каза. В момента още никой не се е развил, никой няма храна. Който попита в коментарите дали е премиум или няма да отговаряме. Не, че ще го бавваме или нещо такова, просто няма да отговорим. Да, защото трябва вие да си сте изгледали клипа. Например, много хора, аз също си признавам, гледам клипчета, но много хора почват да спамат на клиповете първи, втори. Много ни интересува кой е първи. И пак казвам, първи е този, който е качил клипа. Например, Денис е първи и аз. Защото той качва клипа, аз участвам в него, аз почти направих градската вила. Аз се опитвам да събера каблстон да си изпекая, да не пържолите. И пиле и такива работи. Той прави градската мина, аз тук се опитвам да се оцелея в къщата. Да не кажа общинската, защото има друго предвид. Да, добре. Разбрахме. Лъжика ми е думата. Да. Обществената мина. Да, като обществена. Аз само, че да си взема малко храна да хапна, че съм на едно бутче и половина. Аз ще почна да си правя къща, че... Аз съм направил, аз съм си го обградил само с оградки и това е. Хора, това не е, още не сме я довършили, ние тепърва ще почнем. За сега това почва. Развивай се, Стефане, извинявам, че те прекъсвам, но му казвам да се развива. Не, дайте ми храна, дайте ми шугаркейн. Шугаркейн аз имам, ще ти дам. Да, и то е лесно, може би той няма да е участник вътре в самия сървър. Не се знае. Хора, това е само началото, всеки епизод може би ще развива на мината. Това е едва началото от нея. Да не си помислите, че ще е само това. В никакъв случай няма да е само това. Ама ще има още доста неща. Да, ние тепърва почваме да развиваме сървъра. Не знаем колко епизода ще бъде. Не, ще има много епизоди, но зависи само от нас. Ако искате, пак казваме, кандидатурите не са сигурни, сега няма се караме за това, само казваме, че кандидатурите може и да няма. Не се. Той е Стефан Лев, нали бе? Да, бе. А в Skype? Така, не знам. Да, хора.
Пак повтарям, лето милята ще я направим още. Ние само по-добра. повтаряме едни и същи думи, а не се впускаме към играта. Няма повече да ви говорим на вас. Може да ви говорим, но ще се пуснем абсолютно в играта. О, ява. Хора, след малко ще го правя това, просто Утре доверете ми се. Утре може би със сигурност ще има клип в сървъра. Само зависи дали ще се пусне, защото от сайта, който се хоства, се чака поне по 3 часа, за да се пусне. Изгорих си лопатата. Как така си изгорил пак? Не знам, пускаме в печката и изгорих. Ако е дървена, да, ако е стол, не можеш. Дървена. Значи си изгорил. Аз в момента... А ти няма да познаеш моята къща, че въобще не е хубава. Знаеш ли какво е моята? Моята е само от оградки. Нали смисъл поставени оградки за обиколено от оградки. Но ми имам много оградки и трябва да ги изхлавявам. Събера малко дърво, че сме в трагедия. И пак повтаряме, аз ще го кажа, да няма да се повтаря това. Няма да имам вътре в себе. О, ето го Стефан пак. Станиш по бана. Добре. Съжалявам хора, че прекъсвам, ама това е недопустимо. Съжалявам хора за прекъсването. Много се извинявам. Аз го банах, нали? Или не може да го баннем? Аз го банах, в момента го няма. Той е с хака, чакай. Не, всъщност. Извинете хора, тук бъркам. Майче го Какво? Аз умрях. кинуте. Да, банате вече. Така. Няма да правим пак първо, защото не искаме да се бием един между друг. Ще се бием, зависи като се развием. Имаме тъпи айтеми, които въобще не ни трябват. В момента имаме доста ценни айтеми за първото ни оцеляване, които абсолютно много ни трябват. Всъщност, да, хора, това мисля да е за този епизод, защото почва да лагва. Да, ние ще поиграем малко извън епизодите. Не, аз няма да играя. Не, извън епизодите няма да играем. Не, ще Добре, играем. не знам. Добре. Не, чакай. Тихо, тихо. Добре, айде, довиждане хора. Абонирайте се, лайклете и коментирайте. До нови срещи в нашия хубав, прекрасен ютубър сървър. Довиждане.